Хилядолетният стар бряст на Сливен, който спечели наградата Европейско дърво на годината през 2014, бе подложен на сериозна санитарна сеч. Нарязаните няколко изсъхнали големи колона от короната ще бъдат използвани за сувенири от художници и резбари за техните творби. Според представителя на специализираната фирма с договор за мониторинг на дървото Рашид Рашид, състоянието му е тежко, но може да бъде овладяно и то да надживее грижещите се за него. В момента виждате, че е напреднало съхненето на дървото. В едната част е добре. Виждате, че листата са зелени. Сега в момента ще видим какво е положението с апаратурата в гниенето, дали продължава. Като цяло не е добре, но не мога да кажем, че е много-много влошено. А приключи ли този проблем според вас с наводняването, което се получаваше вътре в кръвопата? Вътре в кръвопата вече няма такова наводняване, защото беше почистено миналата година и вече е дренирано вътре, напълнено с пясък. Няма да има такъв проблем, също така, защото отворихме улеите, бяха запечатани с бетонни капаци или нещо такова. И вече добре, проветрява се и от горна част също премахнахме бариерите, които имаше и сега е много по-добре. Кметът на община Сливен Стефан Радев пое ангажимента да бъдат спазени всички предписания на специалистите за подобряване на състоянието на дървото. Както и до сега, ще продължим да полагаме всички необходими грижи за това дърво и това, което сега се прави от фирмата да се отстранят старите колони и това, което сега говорихме с експертите, да укрепим тази част, която остава, която развива повече зелена маса, така че да удължим максимално живота му и да намалим риска за гражданите. Оценка на състоянието на дървото ще се направи през лятото, когато е средата на вегетацията, а след нейния край ще бъде извършена резидба на останалите сухи клони. Старият бряст е легенда, счита се, че е остатък от Великата българска гора Магна Силва Булгарика, а в края на април Българската народна банка вкара в обращение възпоменателна монета с изображението на дървото на Сливен.